Доста теми има върху които да разговаряме, но да почнем с един общ въпрос. Измина около година, откакто поехте контрол върху ЦСКА. Това беше едно сериозно предизвикателство. Какво ви донесе в емоционален план, да кажем? Много радост ме донесе, защото толкова много победи, те са за книгата на Гинес. Само един равен матч за една година. Същевременно голямата борба беше ЦСКА да се върне в А-група. И това беше най-важното и мисля, че го постигнахме. Сега трябва да доразвиваме проекта. Как? Правилни инвестиции, добри играчи, сериозни хора и така нататък. Има ли такива в момента или ще търсите? Еми, според мен селекцията в ЦСКА не е завършила и трябва да се вземат поне 3-4 футболисти още класни. Всъщност цялата структура на управление на това ново дружество е интересна. Споменахте футболисти, но актуален е въпросът може би и с ръководните фактори, които ще бъдат в клуба. Кои ще бъдат, е ясно ли вече? Ами в момента мислиме по този въпрос, кои ще са точните хора за определените длъжности. Стойчо Стоилов един от тези хора ли? Стойчо Стоилов може и да не е в клуба, но ще работи за казуса ЦСКА и за бъдеще. Той е според мен най-добрият менеджер в България. Човек, с който сте работили доста години, човек, който познавате доста добре. Е, разбира се. 20 години. Някои думи за Христо Янев, защото това, което направи той, наистина е впечатляващо. И като резултати, и като поведение, защото такова поведение е много присъщо на български треньори. Той е много кадърно момче. Бил е при мен футболист в Ловеч. Много интелигентен е. А и мисля, че му се отдава професията. И мисля, че ще се развие доста. Всъщност, говорите за проект. Как се вписва той в този проект? Защото, предполагам, ще се съгласите, не много често собствениците на клубове в България дават шансове на млади треньори, такива, които имат шанс за развитие в дългосрочно бъдеще. Ви сега, ЦСКА е съвсем друго нещо. Там феновете искат отбора да би. Когато отбора побежда, всички са щастливи. Трудоспособни са на следващия ден, могат да работят по 60% от държавата хората. И другия въпрос е вече, че ръководство трябва да направи така, той да има добри играчи, треньора, за да може да се развие вече неговия потенциал. Споменахте феновете, които са може би най-важни в самия клуб. Да. Знаете, че някои от тях не припознават новия ЦСКА, така да кажем, новото дружество. Проблем ли е това и въобще какво бихте им казали на тези хора, които искат своя стар ЦСКА? Не знам кой стар ЦСКА искат, защото в 99-та година ЦСКА на Илия Павлов беше погребан и отворен нов ЦСКА на господин Васил Бошков. За него ли милеят? За оня от 85-та година ли ЦСКА, който го погребаха държавата и направи си средец? За оня от 92-та година ли ЦСКА, който пък погреба средец, нали, пък го направиха пак ЦСКА. Не знам за кое милеят. ЦСКА е стадиона, играчите, детско-юнска школа, треньорите и феновите. Това е ЦСКА е в сърцето. Той не е търговско дружество. Всъщност това ли беше единственият възможен път? Още есента, когато отидахте на стадион Българска армия, казахте, че това е пътя. Аз не знам от предни някои ръководители на ЦСКА, дали някой толкова среща е правил с феновите, колкото аз съм провел. Аз ги събрах и на армията, говорих им, казах им какви са пътищата. То няма обратен път. Друг път няма. Или А окръжна група, или А група. Сега, ако някои честолюбиви, толкова много честолюбиви са, нали, дадат вариант как да стане. Аз съм отворен
няма никакъв проблем. И ако аз преча за този вариант, нали, за тяхното честолюбие, съм готов да си тръгна на секундата. Въпросът е да няма никой засегнат, но за мен ЦСКА, брутално изхвърлен не по спортни причини, в ниските дивизии, и да се лута по тези ниски дивизии и да става за посмешище, това не е приемлемият вариант за мен. Сега направихте ли срещи с тези фенове, за които говорите? За да им обясните какво се случва? Постоянно. Дори тук ги събирахме, аз, господин Джов, Емил Димитров, нали, който също присъстваше на срещата. Разяснихме им те да си вземат решение. Жал ме е за момчетата от офанзива. Наистина много свестни деца. Но няма друг път. Няма друг път. Всъщност, от какво бяха разочарованите? Какво ви споделиха? Ами те искаха по някакъв начин ЦСКА, който е със забрани по ФИФА, който има стотици дела и по ФИФА още сигурно се влачат и по арбитражни съдове, да по този начин да си продължаваме в агония и в това формат, което е неприемлем вътре. Защото в крайна сметка ЦСКА е социален феномен. Ти не можеш да караш 60% от държавата да е унижена, защото трябва да играе в ниските дивизии. В АО Кръжна, в В група и т.н. Всъщност като агония ли го усетихте целият процес в изминалата година? Как да не беше? Той беше такава мъка, че... А къде остава честолюбието на другите фенове? Всеки ден да им се подиграят, че ще играят в някакви анки и паланки и така нататък. Но пък от друга страна проблемите сякаш обединиха феновете. Не, те феновете го направиха на пук на всичко, нали, да видят, защото те, това си е любов, нали, отбора си е любов. Нали. Обикновено, когато отбора ти губи матч, е голямо страдание. Но пък като печели е голяма емоция и голямо задоволство. Но вие сте следили миналата година ситуацията и видяхте, че в последните мачове имаше по 200-300 човека. Че те се наситиха и на по 10 на 0, 8, 20 на 0 и т.н. Така не се прави спорт. Моята философия е съвсем друга. Каква е тя? Аз съм го доказал в Ловеч. С изградени бази, с изграден стадион, с всичко, което трябва да има един професионален футболен отбор. Тук има ли основа, на която да стъпите? Имаше ли основа? Ами, идете и снимайте Панчарело да видите, че е паднала бомба сега. Правиме терените там. На армията сте всеки матч, когато е. Виждате какво е ситуацията. За мен това въобще е далеч от моите представи и за стадион, и за всичко. Всъщност, какво се случва с стадион Българска армия? От тук нататък къде ще играе новия ЦСКА своите мачове? ЦСКА ще си играе на стадион Българска армия. Къде да си играе? Това е неговия дом. Стадион Българска армия е публично държавна собственост, както и Панчарево. И той е на тая социална прослойка, която е припознала отбора на ЦСКА. Тоест, имате уверението на спортния министър, че... Аз нямам уверението на никой, но аз ви го заявявам, защото къде да играе отбора на ЦСКА? Той си има стадион. А чисто нормативно как ще се случи това, тъй като договор за концесия... И това вече е отделен въпрос. Те ще кажат финансовото министерство по какъв начин. Ние сме взимали решение от тях и правим подобренията там, които сме почнали. Но стратегията е съвсем друга, понеже държавата няма как да отдели средства за нейната собственост да го направи така, както трябва да изглежда. Значи ние трябва да намерим финансиране и да почнем, и ние сме го почнали да го правим стадиона. Нас не най-интересува дали имаме концесия, дали няма и т.н. И по какъв начин ще си урегулираме отношенията с тях. Но ще дойде и този момент. Има време. Какво случва с... Всъщност, говорейки за дружество, трябва да кажем, че това си е бизнес. Да. Говорим от една страна за активи и пасиви, от друга страна говорим за история, говорим за успехи, да, за трофеи и така нататък. Мисля, че това разграничение е необходимо, за да могат хората да се ориентират, че всъщност
а дружеството е едно, спортния клуб нещо съвсем различно, когато говорим за неговата история и успехи, нали да, така? Така. А какво се случва с старото дружество, това, което има толкова титли, толкова успехи зад гърба си? Старото дружество не съм му ги броил от титлите от 99-та година до сега. Но за ЦСКА, за четиритя свещени букви, купите и титлите, всичките са при бати Сашо Манов в музея. Няма начин да излядат от там. От 48-ма година насам. А иначе, ние също сме дали оздравителен план, който е, макар че още няма време госпожата да иде да го прочете, но ще дойде време да го прочете и да се запознае с него. И ще се мъчим по всякакъв начин да си придобием там каквито активи има някакви, нали? За да може всичко да има мир и любов и спокойствие. Има ли начин титлите да бъдат част от това ново дружество на ЦСКА? Историята? Аз не знам в търговското дружество, това дето фалира, което е регистрирано 99-та година, да има вътре като актив титл. Нали? Тя няма как да продаде титли при положение, че ги няма вътре титлите. Нали? Що титлите са били във времето на ЦСКА. Значи. А каква е юридическата форма на ЦСКА и кой умник го измисли спортните клубове да станат търговски дружества, вече това е отделен въпрос, който нито е в моята компетенция, нито е във вашата компетенция на журналист. Вие сте спортен журналист и знаете, че в цял свят спортните клубове са по закона за лица и семейство. Те не са търговски дружества. Но в България ние, както винаги, сме наобратно. Сме открили топлата вода. Ние сме длъжни да се съобразяваме с закона, а регулаторите УЕФА и ФИФА са съвсем пък с други изисквания. Така че, това е много сложен процес и е дълго за обясняване, но има хора, които се интересуват и могат да разграничат едно търговско дружество, което се занимава примерно с производство на хляб и едно търговско дружество, което се занимава с футбол. Да кажем, произвежда футболни звезди, прави мачове и т.н. Това са съвсем други, две различни понятия. С търговската марка ЦСКА как ще процедирате? Търговската марка ще си я придобием, защото тя си е наша. Къде да отиде търговската марка? Тоест ще откупите, за да може да ползвате отново емблемата на ЦСКА? Сигурно, ако е блокирана, защото аз знам, че три търговски марки са блокирани там в Министерството на финансите. Другия въпрос е, кой е позволил това да стане, но не ни интересува, че си ги купиме. Те рано или късно ще се продадат. Колко бяха препятствията по пътя, за да се върне ЦСКА в тази група? Ими вие ги следите препятствията, те са уникално много препятствия. Аз се радвам, че Стоичков също са не да помогне. Как го убедихте? Ими как? Той си е ЦСКА голям. Какво му казахте? Давай да спасяваме нещата. И той вика, окей, почваме ги. Това беше. Господин Инжов също много ентусиазиран, помага човека. Така че сега вече от нас зависи ние да направим така, че феновите се гордеят с отбора си. Да се върнем на темата с препятствията. Да. Защото казахте, че не са малко. Много хора, като че ли останаха разочаровани от това един оборство, да го наречем, между вас и Васил Бошков и твърдяха, че всъщност зад тази битка стоят лични финансови интереси. Какво беше въвлечено в тази битка, ако приемем, че тя бе такава? Първото нещо, аз не вода битки с абсолютно никого. Второто нещо, господин Васил Бошков, не съм го чувал да каже една дума по темата ЦСКА. Вие, ако сте го чували, може да ми кажете. Аз не съм чувал. Някакъв директор се изявява там, Васо Пожарната, Дучето, Юли Москов и разни такива глашатаи. Нали? Те казват господин Бошков, това ще направи господин Бошков. Когато чуя господин Бошков, аз не мисля, че сме в лоши отношения, защото няма за какво да се караме. Да се караме за едни разходи.
които всеки месец трябва да се дават. Аз казах и пред ваши колеги и на вас казвам. ЦСКА е отворен проект. Да запознава господин Бошков. Толкова много работа има в ЦСКА, че си нямате на представа. Трябва да се прави стадиона, трябва да се прави базата, трябва пари за играчи да се купат, добри играчи. Трябва да се прави общежитие за детско-юношеската школа. Това предстои да се върши в ЦСКА. А не от негово име разни директори, ние ще това, ще онва, да заповядат, ето е армията, ако кажат ти пречиш, ние ще го направим това нещо, на секундата си взимам шапката и си излизам. Но да видя, че се случва. Защото аз моята цел съм се я постигнал. Има един чист клуб в А-група, който няма да трепери всяка година. Дали ще вземе лиценз, кой ще го осъди, кой от някъде е дошъл такъв с по-скъпа боя, черна, играл 5-6 минути, 300, 500, 700 хиляди евро. Те парите не са ги имали за нищо в този клуб. Тоест започвате на чисто. Да. Също така в този клуб има активи, защото те млади футболисти, след една година ще струват много пари. Какво аз повече мога да направя? Нали? Като изключиме, че да заповядат да кажат, ти пречиш, но ние ще го развиеме. Но аз, моята философия е, че отбора не трябва да почне от тази окръжна група. Пак с ново дружество. Къде е моя пак историята на това дружество? Или да са лута по В-група път. Говори синдичката, че щяла да вземе лиценз за Б-група. С какво да вземе лиценз за Б-група, като в старото дружество, фалиралото, се водят на работа, тя взима заплата, изпълнителният директор е на обществени начала там, един господин Иван Ченчев, знам, че го водят още по тетрадките, една бременна женичка, която е в отпуска по майчинство и още някакъв човечец. Това са. А миналата година играчите, които играха, спечелиха мачовете във В-група и спечелиха Купата на България, те не са дошли в нейното дружество, ами ние направихме паралелно дружество такова, за да можем да им плащаме заплати, осигуровки и така нататък и така нататък. Тоест, те не са имали реално договор с този... Разбира се. И не дейте мисли, че те са играли за едната чест, защото, примерно, ние сме големи хубавци. Всеки работи за пари. Всеки бачка за пари. Тая агония до кога трябваше да продължава? 2-годишна забрана да критикират играчи. Още колко дела чакат във FIFA, неща и да ги търся и да ги гледам. На кой е необходимо това? За мен Левски и ЦСКА трябва винаги да са много стабилни отбори. Много стабилни отбори. Левски същевременно обаче не е съгласен с това, което се случва в ЦСКА. Знаете, запознат сте вчера каква беше позицията на клуба. Заявиха, че ако ЦСКА бъде допуснат в този си вид на участие в А-група, Левски ще напусне първенството. Поне такива са индикациите. Това вече не е добре, защото няма да има с кой да играе ЦСКА до година. А вечното дерби липсва. Не е добре нито за нашите фенове, нито за тях. Но аз си мисля, че те са просто изказали така, без много-много да вникнат в нещата. Защо според вас? Еми трябва нещо да кажат. Не може всеки ден да пишат само за ЦСКА, па за тях нищо. И за тях нещо да напишат. Очаквате ли такова развитие? Не ме интересуват те. Аз имам респект към всички клубове. Нали? Мен ме интересува отбора на ЦСКА да си е окей. Всичко друго е на заден план. И доколкото разбирам, за вас е важно успоредно с ЦСКА и Левски да бъде добре. В абсолютно. Това са емблемите на българския спорт като цяло. Значи, аз като бивш спортист от малък съм си мечтал да
да отида в един от двата. Не в един от двата, а в един. По-точно. Сега всички млади футболисти, дето играете с България, всеки иска да отиде в един от двата отбора. Българите говоря, не чужденците. Чужденците да са печалбари. Те идват да работят за пари. Като спреш да му плащаш, както беше с Лима, Соса и т.н., хващат самолета и си тръгват. 2-3 месеца, като не плати, заминават. Като говорим за футболисти и за плащане, истина ли, че някои от играчите са били разочаровани от новите договори, които са им предложени? Ама това си е тяхен проблем. Значи ние имаме бюджет, ние ходим по бюджет, ние няма как да им... Да им те може да искат да взимат и по 100 000 евро на месец. Байерн Мюнхен ще им каже къде е пътя, ще им каже Реал Мадрид къде е, да заминават. Това са отборите, дето могат да взимат пари. При нас даваме толкова, колкото можем да плащаме. Нормални пари за стандарти, които вие, журналистите, не можете да ги напишете, макар че работите по цял месец. Нали? Вие не можете да напишете пари, те, които ги взимат за седмица, примерно. Така че, всъщност, право на избор. Много ли бяха разочарованите? Един от тях си тръгна, Бьорн Йонсен. Не, Йонсен не си тръгна за пари. Йонсен са го излагали, че ходил по Испания някъде. Ще го видим. Той има клауза за откупуване 1 800 000 евро. Кой ги донесе, ще го пуснем. Ми имаше някой. Сега 2-3 момчета не са приели предложението, но окей, няма проблеми. Какво да направим? Пазарна економика е. Говорим за момчета, които идват от Литекс или за момчета, които изнесаха тъжестта на последния сезон с ЦСКА? Е, не знам точно, защото там Пламен Марков се занимаваха с тях и други хора. Аз не съм точно в част, но треньора, преди да тръгнах, говорих с него, човека каза всичко си е окей. Съществува ли за вас вариант през следващия сезон да има два отбора с името ЦСКА? Един е в А група, другия е в В, може би. Ще има два отбора. Един е в А и другия в Б. Значи ЦСКА ще играе в А група, а дубъла му ще играе в Б група. Значи пак са два отбора. Значи ЦСКА 1 и ЦСКА 2. Но дубъла на ЦСКА, където са младите играчи, където е Тос, Айко, Головодов, от Ловеща, юношеските национали, те ще играят в Б група. Стамен Белчев ще има тренер там. Кондиционен тренер също имат. И всичко се е по реда на нещата, защото те трябва да трупат опит. Ние се захранваме от отбора си от Б група. Значи променяме леко въпроса. Възможно ли да има ЦСКА 3? Говорим за ЦСКА на Васил Башко. Това въпрос трябва да го отнесете към съдията по делото за несъстоятелност. Той ще трябва да се произнася колко на кой ще приеме оздравителен план, на кой няма. Но това е дълъг процес. Примерно на 20 се събират кредиторите. След това се насрочи за септември месец заседание на съда. И аз не виждам кога ще остане време, от кой по съдилища да се прави отбор, па да се води тренировъчен процес и т.н. Говорейки за Българския футболен съюз, на някои пъти изразихте разочарване от това, че срещате трудности с Борислав Михайлов относно комуникацията помежду ви. Как се разви тази тема? Въобще намерихте ли единомислие в Българския футболен съюз? Вече нямам нужда да дори да си комуникирам с него. За какво ме е той? Ще спазваме наредбите и законите, които ги е създал футболния съюз и си караме по правилата. Аз дори в Ловеч, като съм бил, не ми е бил необходим Борислав Михайлов за нищо. Когато си неизряден, тичаш във футболния съюз. Ама когато си изряден, какво да правиш във футболния съюз? А в последните месеци говорихте ли си с него? Не, не сме си говорили от миналата година. Там от... Кога беше? От август месец, кога беше? Когато го заболя стомаха. От тогава не сме си говорили. Та, и нямам желание да си говоря, честно ви казвам. Защо? Ми, какво има да си говоря с него? Той е големец. ФИФА, ФАФА, УЕФА, обикаля, управя европейския, световния футбол. Аз какъв съм? Някакъв си тук дребен спонсор и това е. Ще ви припомня едни ваши думи от третото издание на книгата ЦСКА. Да. Казвате, че
в железния прът на мощната машина с марка ЦСКА отчасти има много корумпирания президент на БФС Борислав Михайлов. Да, казал съм го това. Знаете, че по принцип това е тежко обвинение. Ама аз съм го казал, какъв е проблема. Защо корумпиран? Ми той да ме осъди. Какво има повече да го коментираме? Аз съм, ако съм нещо такова, да ми заведе дело да ме осъди. А какво ви дава? За мен всеки ден говорят какви ли не работи. Аз ако тръгна да се... Питайте го него. А какво ви дава повод да твърдите? И сега това е друга тема, която... Защо трябва да... Това се е мое лично убеждение. От една страна изглежда странно. Вие сте все пак член на изпълкома. Той президент би трябвало да гледате в една посока. В коя посока да гледаме? Че ние колко пъти в годината се събираме? Какво решение сме взимали в полза на футбола? Нормално решение, като изключим това решение. Тук е последното. Да се закрие старата колака и да се отвори нова. Всъщност, трябва ли някаква кардинална промяна в управлението на българския футбол? Не знам, вече не ме интересува. Вече не ме интересува. Това означава ли, че по някакъв начин ще излезете от изпълкома или пък нямате наистина вече никога? До сега не съм го и мислил, но каква файда, като съм там? Същевременно има важни теми, като националния отбор, да речем, който имаше някои пикове, като победата срещу Португалия, която е на полуфинал сега на Европейско първенство, но пък имаше и много неприятни поражения. Като... На какво сме ги били? На контролна среща? Да. На контролна среща аз и ти, и Зими, още някои други твои, мога да излезем да биме всеки един отбор. Има разлика. Нали видя на официалните в Япония какво стана? Когато се играе за купа, турнир, официална среща, не контролка. Така, контролка, дошъл Кристиано да изпоти малко и нали, да го видят фенките и да замени пак. Повод за притеснение ли е това, което показва в Япония националния отбор? Не ме интересува човек. Дори и националния селекционер? Не ме интересува. Звучи тъжно това. Еми, какво да направя? Все пак говорим за националния отбор на България. И какво и да... Има си хора, които се занимават с националния отбор. Има президент, има вице-президенти. Нали, аз като какъв да се изказвам? Играй колкото може. Това е Боже. Говорихи по темата с проблемите. Доста бяха те. Да. Бяхте споменали името на Делян Пеевски. Да. По какъв начин повлия той на всички процеси, свързани с вас и ЦСКА? Ми, той си има лостове човека и си влияе. Това си е негово право. Какво да направим сега? Той си влияе, ние си караме по нашата си и тъй нататък. Тъй като говорите сравнително рядко, използвам момента да ви попитам и каква беше истината около този футболен клуб. Лупи, документите, които бяха внесени в съда. Там има стари взаимоотношения между бивши собственици, па едните на другите прехвърляли акции, па той пълно. И просто са му набутали един документ да подпише това момче, който е изпълнителен директор сега. И доколкото разбрах дали го е подписал да и не, нали, и са си направили едните на другите гавро. Но какво е точно, що е истината и кой как е, те неща ще продължат още доста години. Там. Един е давал пари на другия, па той му залагал някакви акции, па трети па давал на третия и такива сложни финансови взаимоотношения, които виждате какъв е резултатът. За кой изпълнителен директор става въпрос, тъй като вече станаха доста? Еми, там някои от изпълнителните директори и т.н. Това е, че единствено, че този адвокат не се е допитал, примерно, или до Милко Георгиев, или до някой друг, до Пламен Марков, това да се носи или да не се носи. Нали? Той е просто човека машинално отиде го внася. Същия адвокат, който внесе оздравителния път? Ами да, защото той има договор с него там да обслужва една част от те проблеми на старото ЦСКА.
С Литекс какво се случва? Бяхте обвързан дълги години, предполагам емоционално все още сте с този клуб. Значи в Ловеч има отбор. Знаете каква хубава база има там. Сега в момента са структурирани, ще почнем от В-група да играе и това е. В-група? Да. Ще имате ли някакви сериозни амбиции там? И там има доста добри юноши, които ще си играят във В-група. Живко Желев ще го взема за треньор. Нали, той си е моят роден град, аз не мога да ги оставя без футбол. Нали. Но в Ловеч не мога да се прави нещо, което не е интересно на публиката. Та ли беше основният проблем, че вече няма интерес от хората? Не само той, просто града намаля, хората малко, какво да направим там? Ние не можем да вземем качествени футболисти. Те викат, тук не е тясно, няма кой да нагледа. Вие сте идвали, предавали сте матча от Ловеч, тя е обстановка като на театър. 100 човека и това е. Спорта е за хората, за публиката е спорта. Те играчи, те се задушават при такава обстановка. Това е положението. От друга страна сте направили доста инвестиции там. Изплатиха ли се те във време? Те инвестициите си стоят, те са си на общината. Дори аз продължавам да си ги издържам те, защото задръжката за един стадион струва много пари. Не съм говорил с нашата община дали имат възможност, но аз си продължавам си издържам там и базите, и стадиона, и всичкото, какъв е проблема. Но... Чрез вашия син Данаил Ганчев? Еми, ще намерим начин. И аз имам директори на разни фирми, които също могат да го направят това нещо. А добре ли ще бъде според вас, ако Литекс се завърне в А-група? Не. Защо? Ми защото в този малък град не може да се търсят максимални успехи. Тоест приемате, че това е един път, който вече е извървян? Той е извървян отдавна този път и той трябваше това да се случи още преди 5-6 години. Малките футболисти, младите, е добре там да имат едно ниво за подготовка и след това да ходят вече да се развиват в други отбори. А разочароващо ли е за вас, че Литекс, отбор, който постигна толкова много и в България и в Европа, намери своя край по този начин с един прекратен матч на стадион Георги Стоилов? Той не е намерил своя край, защото той продължава да си живее, само че в третото ниво на футбола. Всъщност какво се случи през декември месец на този двубой? Трябва да питате други хора. Някои твърдяха, че вие имате участие, че сте се опадили, че сте казали, изваждайте отбори и така нататък. Точно за тази работа нямаше да постъпа по този начин, но както и да. Тоест не одобрявате това решение? Еми не трябваше. Трябваше да ги оставят да стане по-голям резила през второто полувреме. Тоест тълкувате това като едно емоционално решение на Стойчо Стоилов? И кой е, що е друг път. Страни от футболната тема също сте доста ангажиран с процеси в държавата. Да. Продължават делата срещу вас. Не знам дали искате да говорите на тази тема. И как гледате въобще на това, което се случва спрямо вас? Делото си върви, то вече ще идва към своя край. Съдята ще отсъди. Ако съм виновен, заминавам. И там е за хора. А всъщност тези обвинения и за укриване на данъци и за всичко останало, как гледате на тях? Та тема е много изтъркана вече. Тя се дъвчи от 2012 година. Неудобен ли сте на някого? Моля? Неудобен ли сте на някого в държавата? Сигурно някой се... Някого ни харесва и т.н. Нормално е да съм неудобен на много хора. В държавата като цяло, по високите етажи, така да кажем. Аз нямам проблеми, не ме интересува държавата, нито високите етажи, нито политически партии, нито... Въпросът ми беше... Аз си живея в моя си свят. Въпросът ми беше по-скоро, сте харесван там или не? Как усещате нещата? Не ме интересува. Ролята на Бойко Борисов, каква беше около темата ЦСКА, доколко помогна той? Ама аз какъв съм да го коментирам Бойко Борисов? Ами имаше информация, дори потвърдение от ваша страна, че сте се срещали с него и Борислав Михайлов, за да може ЦСКА да се завърне в А-група. Значи аз... Бойко Борисов като истински лидер на държавата, взима най-правилното решение. Не можеш да кажеш 60% от населението на държавата да страда заради един футболен отбор. Защото някой си решил, че трябва да го похарчи този отбор. Кой е този някой? Е, откъде да го знам кой е?
Не, те работят винаги, те са апокрифни, никога не се подписват, нали, работят през глашатай. Аз излизам с лицето си, ето ма. Виждаш, мога ма снимате, да ма правите каквото си искате. Нали? И това е човека, като един истински държавник, взима тази позиция. Всеки един нормален политик ще го направи това нещо. При положение, че в ръководните органи на Футболния съюз няма кой да се замисли за това нещо, дойде ред държавата да се замисли. Излиза така, че премиера е свършил работата на президента на Българския футболен съюз. Кой на кого е свършил работа, не знам, но той, Бойко Борисов, не го е казвал това нещо от оня ден, че той го говори от една година. Това нещо. Не е ли така? Значи човека си има някаква последователна политика, а аз пък не съм човека, който мога да го коментирам. Какъв съм? Никакъв. Той е министър-председател на държавата. Все пак успешен бизнесмен. Колко е успешен, един Господ знае. Между другото, имате репутацията на железен бизнесмен. Със сигурност обаче, като човек едва ли също сте железен и вие имате някакви емоции, имате някаква душевност. Как ви се отрази всичко това в последната година? Говорим чисто за личен, емоционален план. Със сигурност много тежко ги преживявам някои работи, но в крайна сметка такъв е живота, който сме си избрали. Не трябва да се бориме с ним. Това ли е цената? Ми, какво да направим друго? Нали? Ние сме в една такава среда, която е среда между лъвове. Значи, един иска да разкъсва другия постоянно без да... Това е положението. Географската ширина е най-големия проблем. Това е. Манталитета? Еми, в нормалните, там където съм обикалял аз, държави, не е така. Там хората сега дипломатично и се разбират. Тук е... Фаша са две мери и почват яко бой по главата, докато ти дойде акъла, нали? Това е положението. Как удържате на този бой? Свикнали ли? Въобще не ме интересува. Изглеждате над нещата? Над нещата съм, да, наистина. Това най-вероятно е доста сериозен опит. Е, нормално е толкова години. Попитах ви, защото малко в страни остават тази тема, че всъщност и вие като бизнесмени със сериозни позиции, все пак сте хора. Придобива се един легендарен образ в обществото и за вас, и за всички останали от вашия ранг, но пък хората забравят, че и вие сте човек да, от плът и кръв, нали? И 300 пъти по-лошо живеем от нормалните хора. Това трябва да е пределно ясно. Защо? Защото всеки ден трябва да се взимат такива решения, непопулярни. Като дойде 25-то число, трябва да мисли за заплати на хиляди хора и т.н. През това време трябва да си ги изкарал тези пари. И така нататък. Но в крайна сметка, нали, трябва да има и такива като нас. Добре. Благодаря. Давай друго, ако има нещо, че... Ми, да приключваме. Ти по-на един час маратон. Ми стана ми интересно. Мисля, че сме окей. Okay. Да. Готов ли си? Кой искаш само направи пресечки? Всички. Ти кажа, че